Здравейте, приятели! Както виждате, днеска правим нещо като влог. Ще ви покажем 3 пъти. Днеска ще пратим клип как минаваме по един път, утре по друг и в сряда на трети. Клипът ще се казва На път за Даскал. Да. Така, почваме. Днеска имаме модул и за за това тръгваме малко по-рано. Отколкото обикновено. Да. Така, както виждате с смешката ми на Барса. Да. Само Барса. Не базикам се, само Лудогорец. Лудогорец. Тъй. Сега, може би, днеска към 2 часа е жребия в Лига Европа. Както знаете, които знаят. Денис, ако гледаш този клип, не знам дали знаеш. Или Юнак, или Shadowbg, или който и да е. Не знам дали знаете, обаче днеска е жребия в Лига Европа и Лудогорец ще играе. На баш никой няма го гледа, освен теб. И аз няма да го гледам, защото е по време на училище. Да. То Симеон се ми напомня нещо, пак аз се го отрясвам. Продължаваме. Сега сме горе-долу до тази детска градина, която е до Кауфланда. Делфини. Защото Симеон всички детски градини ги знае. Да, бах. Пише го тук. Пише го. Никъде не го пише, само се прави. Да. Старата детска градина. Покажи малко пътя, как колите минават. Гледай, хората някои от тези коли след 10 минути ще бусне Симеон, съм сигурен. Ама аз съм опазителя и ще го пазя. Той ме е водач, той ми е GPS-а. GPS съм от трънка. Само GPS, ами само водач. GPS имаш на Телас. Ето бе, чакай. Никъде не го пише, той само тук си въобразява. Делфин. Виждаш ли? Виж, чакай там, оно синьото надписче, ако го виждате, оно кирливото. Делфинче Варна. Пише Делфинче Варна и то сега си въобразява, че аз го виждам. Само се представя. Не, виждам го, обаче много... Мяза малко на... Мяза малко на някакво... Мяза на тебе. Да. Значи е красиво. Дай да покажем Лидъла Кауфланда. Ето го Лидъл, ето Кауфланда и там не знам колко са виждал. Който не ходя никога. Поне покажи. Ето го пътния знак. Ние ще бъдем и такива, аз съм този големия, Симеонето и малкото детенце. Как малкото е, Келеш? Аз съм помислил в тебе. Не си Келеш, мрасен. Добре, покажи Као. Покажи Као. И само искам да знаете, че ако Сабри гледа този клип, искам да ми го лайкне. Сабри, чуле? Добре. Да лайкнеш всеки клип, да се абонираш. И между другото, ако можем да съберем около 15 лайка за всеки епизод, ще бъде много добре и ще продължим поредицата. Да. А лятото ще умрете от кеф. Ще има по 3 клипа всеки ден. Да. Живот и здраве, лятото ще има много клипове. Живот и здраве. Всеки ден от 9 часа излизаме и правим клипи. Той Симеон ще бъде жив и здрав, обаче оценките не са знаят дали ще бъдат живи и здрави. Добре, ти ще го изрежем. Не, няма го режем, нищо няма да режем. Ще режем на Сабри. Достоинството. Тей, сега вече сме... Чакай, той ще го види. Тук сме Лидъл. Сабри естествено, че се шегуваме. Тук е Лидъл, ето го Кауфланда. Ето работят, ние сме тук за вас. Да знаете, ако си търсите работа, Кауфланда е вашето място. Рекламираме Кауфланд, искат да ни станат спонсори. Да. Кауфланд спонсор на отгоре, че ни дадат вафлички. Да, ще ни дадат на нас. Ще ни дадат вафлички, някакви по 5 стинки да делят за клип. Знаеш, ние ще се скъсаме от клипове. За една секунда клип, вече е 4 минути клипа. Ще се врежем в майна. Вижте какви колонаци пред мен, над мене. Пред мене. И пред мене има до нас и учите в Гео Милев, когато снимаме 3 клипа, ще видим кой е най-краткият, ще ви кажем. И ще ви кажем резултата. То вие също може да си го видите. Може да пресметнете.